Аз съм Алфа-Феста 369. Накратко, аз съм професор BBB. Без босбой. Те звучал съм на един мой приятел. И сега ще му ги върна. Този клип го правя и да ви кажа как да си теглите Майнкрафт на телефона или на таблета. Значи, отивате в Google, пишете Aptuit Minecraft, отивате в първото, направо пишете Aptuit, първо трябва да си теглите Aptuit, отивате, пишете Aptuit, отивате в Aptuit, теглите се, пишете Aptuit, теглите Aptuit. След това, сега идва иронията. Теглиш Aptuit от Aptuit. Да, между другото, ако някой не е разбрал, отива в Google, написва Aptuit, влиза и написва Aptuit и си го тегли. Той ще има линк долу в описанието. Към Aptuit. Ако чуете някои шумове зад мене, аз съм... На вратата. Да, и отзад са хората, които преминават. Има една дупка до него. От другата страна. За почтата. Така, ще има линк долу в описанието, където можете да отидете в Aptuit, да се напишете Aptuit, да изтеглите Aptuit. След това отивате в Minecraft, отивате в изтеглената си Aptuit, отивате, пишете Minecraft, търсите първото, гледате версия, там горе има някакво кръгче първо, там колко са мегабайт май и до тях има В, едно такова криво В. Да, е такова криво В. Там пише версия, там надолу можете да си изберете, надолу има други Майнкрафтове, можете да си изберете между 0.15, 1, 2, 3, 4, 5 или 6, мисля. Не знам дали ще има 6 или 5. Има. Така. И избирате си коя версия искате да имате. Ако не ви стане, следващия епизод ще покажа от какъв друг. Това е вариант 1. После ще има и вариант 2. Тоест, това е първият клип, който само не ви показвам с мобизена. Как си го изтегляте. Това е просто как ви го обяснявам, как ви го описвам. Така. Малко да се отдалеча. Да, също много сърца за моите абонати и за тези, които са ми харесали клипа. Надявам се да казвате и на другите вашите приятели да се абонират за мен, да ми харесват клиповете, да ми гледат предишните клипове. Извинете, че не снимах толкова време. 1 месец близо. Както там, не знам, не съм си гледал YouTube от колко време и просто не ми се снимаше. Добре хора, това беше от клипа. Аз бях професор The BBB, The Best Boss Boy и чао хора, аз бях Алфа-Феста 369, вие бяхте моите маняци и манячки. Дайте лайк на клипа, казвайте на вашите приятели да ми гледат предишните клипове, да ми харесат клиповете, да се абонират и чао хора!